Колодрумът, на който завършва всяко едно издание на Париж-Рубе, е наистина място, което е истинска икона за колоезденето. Става въпрос за едно съоръжение, открито още през 1936 година. От 1943 колодрумът, който се казва Андре Петрио, приема финалите на Ада на Севера с три изключения, които са през 80-те години. Тук са финиширали абсолютно всички легенди, като Мерк, Саган, Де Фламинг, Том Боренк, Начора и така нататък, които печелят Париж-Рубе по един или по много пъти. Така че наистина място, което заслужава да бъде видяно. През останалата част от годината, между другото, колодрумът Андре Петрион е използван единствено за Париж-Рубе, за много различни спорта, включително местният отбор на град Рубе по ръгби, както и тренировки на футболни, детски и юношески тимове. Душовете на Париж-Рубе са не по-малко легендарни от самите павилионни сектори, така че нека да се разходим малко и да видим списъците с шампионите, които са поставени на всяка една от кабинките. Thank you.
Това е единствената плочка с двама победители. Става въпрос за легендарната 1949 година, когато първоначално заповедител е обявен Антуан Мае, след което Серсе Копи, брат на Фаусто Копи, става съповедител с един изключителен скандал, в който дори Фаусто Копи заплашва организаторите, че повече никога няма да кара в Париж-Рубе, ако не обявят неговия брат заповедител, тъй като той бил заблуден тогава от полицаите, кой път да поеме